Къщата на Жулиета. Ето това е прословутия балкон, пред който Ромео е правил своите серенади. Това е на Жулиета статуята. Много хора се снимат с нея, вижте как избелява. Явно е важно да се пипнат гърдите и може да носи всека смет на всички, особено на мъжете. Виждате Костов подобрение от хора, непрекъснато се виждат хора. Ай, това е интересно, катинарите, много катинари, хиляди катинари заключили с любовни послания, с любовни пожелания и клетви с любимия човек.